какво става? Весела Коледа и весели празници. Понеже съм твърде беден да си купя ЛХ, реших да си украся колелото. Сложихме нашата ЛХ и е време да започнем с украсяването. Понеже нямам приятели, платих на едно детенце от улицата да се качи да ми помогне. Бах ти тъпото добиче си. Здравейте, аз съм момчето от улицата. Казвам се Ян. И също така не съм приятел на Здравко, тъй като той няма приятели. Дойдох да... не знам, честно не знам. Помахай. Маши, маши! Нищо не се познаваме изобщо. Но реших, бедно е детето, сега самичък е, ще не дойде да му помогна. В крайна сметка... И не искам много пари. Само 10-20 хиляди. Ама това е малко за него, той е богат. Милионите на пакта! Да, сега ще украсявам колелото, но моето име е Ян. Ян. Subscribe. С 2 букви. Subscribe. Започваме с основата на украсяването на нашата ЛХ и основата е гирлянд. Да. Първо трябва да сложим гирляндите, но понеже няма къде да ги закача, ще ги залепя. Задължително да знае колко е часа като пътува. Вече когато родителите ви казват, айде да ходим да вземем ЛХ за Коледа, вие им казвате, мамо, тате, как ще вземем ЛХ, бе? За какво ни ЛХ? Може да си вземем колело и него да украсим. По-добре колело. Ако те имат против с това, че нали е така или с това колко е високо, просто им кажете ми, той е на гуми. Може да си спай хоп, но правилно. Не е трудно. Това е толкова объркващо! Продължаваме да лепим. За да сме сигурни, че хубавата украса, която прави колелото на... Как да ви го опиша? То е ЛХ, не е само колело. Така. Имаме... Колелото ЛХ. Елхокол или... Колелха. Колелха. Аре, келев скапан. It's time to stop! It's time to stop, okay? Time. No more. Не. Йо, зелевите сърмички ги усещам. Дали ще можеш да го кажеш? Да ще ги включа. Да, за цяка.
след като сме готови, е време да празнуваме. Нещо, което не измислихме, дами и господа.